Оста всички, аз съм Велислав. Днес ще играем Майнкрафт и ще продължим да зарибяваме. Четвърта част. Да. Айде сега пробваме да го зарибим портала. Не става. Не става, аз пробвах при Елдраго. Става. Не става. Ма става да се чупиха. Глей са! Георги! Не! Що си ме го пуснал? Ей! Сега ти ми слагай! Смутаняк! Сега ти ми слагай, ти си много тъп! Не виждаш ли, че искам да слагам много! Да знам, че барса излизат. Ще ги размая другите слабаци. Сега ще дадеш, ще ми го пуснеш ли? Аз съм много далеч. Точно до мене си. Не е вярно, това аз си го строя. Не е вярно, я слагам. Аз си слагай. Пускай, бе! Аз си имам по-далеч от Да, тебе. детето, моето ми го зреви. Стига, махай се. Чао. Идвай да го зарибам. Шегувам се. Аз ще си построя цяла къща. Да, в един филм това правих. Аз пък колко много сложих. Това ще се ревиде много. Това сигурно стигне до... Аз ще си направя къщичка. И се погрижа да съм вътре. Уж не знам и тя се зарибя. Само моля те си по-далеч от мен. А ти къде си отишъл, бе? Ние се загубихме. Не съм, аз съм ето тебе там. Добре, не стой там, моля ти. Лели, то това ще стигне до края на света, бе. Леко само да не стигне при мен, моля ти. Не знам. Моля ти, внимай, защото ще умрат за опът. Лели. Не. Ето си тебе. Искаш ли да си го свържем? Не, аз искам... Добре, айде, не заривявай. Добре, ще дойда да си махни за палката, защото не искам да се заривяваш. Добре, ще строя пътеката. Аз правя къща. Бати долу майче ще има да... Дами и господа, и 5-та част, и 6-та. Няма да има. Ще има, ние ще заривим всичко. Да, бе! Ти като искаш си прави. Що не може да заривиш? Това е скучното. Скучно е да заривяш, това е най-якото нещо. Не бе скучно да играеш все в един и същи свят. Правиш се едно и също. Просто играта е скучна. Отварят ми свършила, на те позволява ти е свършила. Свършим отварята. Не го зарибявай още. Не го слагам, по-злом се отваря. Аз строя къща. Бързо, че клипа ще свърши. Ми ще направим нов. Не може за толкова време спокойно. Лели, как го свързах? А защо във въздух? Па не знам. То всичко ще падне. Нищо няма паде. Служи отдолу. Това отваря много ме дразни. Да бе, ти утре си той до края на света трябва да напълна. Че клипа ще свърши всеки момент. Добре, това ще бъде всичко от този клип. Чао!